Преди да започнете програмирането, проверете посоката на движение на тентата. Вземете сензора, отворете го и поставете батериите. Натиснете бутона PROG на гърба на дистанционното, докато тентата се задвижи нагоре-надолу. Клик-клик. Натиснете кратко бутона PROG на сензора. Веднага след освобождаването му, мотора трябва да извърши кратко движение клик-клик. Изберете стойност 1. Тест. Духнете върху перката на сензора. След няколко секунди тентата трябва да започне да се прибира. Да програмираме прага на вятъра. С бутона плюс избираме скоростта, която искаме да маркираме. Препоръчваме ви да изберете 5 или 6, което означава 35 км в час. Програмирането завърши.